Това е една история за любовта, доказателство, че тя не познава граница. Без значение дали сте далеч един от друг или пък дори сте се запознали във Фейсбук. Ако тръпката я има, значи всичко е добре. Ако връзката е силна, тогава моля, чуйте ме. Ето, намерих време да ви отделя за историята, която съм на път да споделя. Момче и момиче в интернет се запознаха, но колко силно бяха свързани, те не разбраха. Една нощ тя просто реши да му пише и опознавайки го, тя разбра какъв пиче. Той беше мил и свестен, даже леко загришлив и внимаваше с думите, не беше горделив. Той видя, че тя е сладка, супер готина, добра. Довери се и реши да си каже номера. На следващия ден те си писаха отново и може би ще ви се стори малко невъзможно. Те се харесаха, но имаше един проблем. Живееха далеч един от друг в различни градове. Той искаше да извъне, но го беше страх да не би да не му вдигне, аз така и не разбрах. И когато дойде момента отново да си пишат, тя му се обади и той започна да се пита дали ще хареса гласа му, да не би лошо да звучи. Те говореха спокойно, но той се притесни. Говорейки по телефона, тя наистина повярва, че човек, пред който си пише, е от отсрещната страна. И разговор след разговор те взаимно свикнаха. Всяка нощ да си говорят чак до сутринта, докато един ден той се събуди и реши, че трябва да я види, няма начин да сгреши. Взе си той парите и си купи билет и си мечтаеше как слиза от влака и казва привет на момичето, което преди месеци обикна, същата, която в сърцето му проникна. Най-накрая дойде деня, в който той да замине, да отиде при нея и за пръв път да я види. Каза и, че в 4 часа ще хване влака, нека тя да бъде на гарата и да го чака. Тя чакаше и чакаше, но влакът не пристигна. Реши да му се обади, но той въобще не вдигна. И в този момент по радиото съобщиха вест, че влакът се преобърнал при инцидент с чест. Когато чу това, тя се срина на земята и осъзнавайки какво се е случило, тя